Доктор, какой Тишина! Ще може да спазим тишина? Филма започва! Така, преди филма, ако искам да кажа някакво дума. Преди да видим видеото, бих искал да кажа някакво дума в началото. Ние сме отбор на Ревен Пол, като двамата няма, може да стана да я видите. Това са моите съотборници Дани и Иван. Ние сме студенти от ПЕО и много се радваме, че обекта на господин Ставрев, той ни покани да участваме в това състезание. Общо взето ние сме за първ път тук на това състезание. Мога ще да нареча състезание, защото беше много приятно. Играта ни е доста свързана с темата. Надявам се всички да са успели. И добре, нека да ви кажа. Общо взето, идеята беше общата, да бъде възможно най-близо до темата, която беше дадена. И естествено, какво може да дойде в главата ни, когато чуем каквото да правим сега, естествено Survival. Играта е доста малък, доста стеснен прототип за цялата идея. Идеята като цяло беше как един човек се събужда по средата на нищото, не знае къде се намира, и като може да се играе по някакво начина, в случая, т.е. както и в заглавието видяхте, по 5 начина, като естествено за времето, което беше дадено тук, успяхме да реализираме 3, т.е. да дадем пример за 3 от начините, по които може да се играе. Играта е типичен шутър, но има доста мистерия и частите, които не можехме да реализираме, свързани с логика и други теми подобни неща. Но, още както видяхте на Unreal Engine правена, това можахме да направим. Нямаме художници, които не сме справили собствени модели, всичко, което сме използвали от дефолта на Unreal Engine. Надявам се в бъдеще да го развием, защото наистина е доста тесен вариант на цялата идея. Ако ви хареса играта, може да се свалите от сайта на Global Game Jam, там има скриншот и така.